българският каякар Боян Николов, който на 1 май започна второто си самостоятелно пътешествие, наречено Три морета, направи първа спирка в Балчик. До тук Николов е изминал около 600 км сам, без придружаващ го транспорт. Боян Николов тръгнал на 1 май от Силистра, стигнал до делтата на Дунав и вече е в Черно море. И въпреки, че това е второто му морско пътешествие, след като миналата година е изминал 900 км в Егейско море, определя това като доста драматично. Имал съм 3 или 4 слънчеви дни, топли дни, в които съм могъл да се съблека дрехите и да се напека на слънцето. През останалото време или духа вятър, всъщност вятър постоянно духа и понякога вали. И всъщност по цял ден ми е студено, топло ми е вечер, като си легна в палатката сам. Независимо от вятъра и дъжда обаче, Боян всеки ден е в морето. При хубаво време изминава около 50 км на ден, а при по-бурно и ветровито едва по 10 км. Понякога е много монотонно преживяване, когато времето е тихо, не духа вятър, тогава пък като че ли най-трудно се гребе. След Балчик Боян потегля за Резово, откъдето с кола ще стигне до Гърция. След това отново в каяка и ще премине през Юнийско и Егейско море. Пътуването Три морета е част от подкрепата за София за европейска столица на спорта и на културата.